Нашата монахиня отново има апдейт, в който добавили какви ли неща и ми наспомнахте коментарите, за да пробваме новия апдейт. И днес ще пробваме новата версия на Evolon, която е 1.1.7, миналия път беше 1.1.6, което да знам, някакви нови неща са добавили, така че нека видим. Традицията в тази поредица е да кръщаваме нашите герои с имената Гошо и зависи какво поред видео е това. Разбира се, това спада 5-я епизод на Evolon и миналия път бяхме Гошо 4, но сега ще е Гошо 5. И виждате как гошовците продължават да влизат в това училище, макар че те знаят какво ги очаква. И ми от неизвестно време да убеда Гошо 5 да влезе в училище, да ни покаже какво ново в апдейта. И ще играем на Ghost мода, който миналия път имаш хора, които се ядосали, че не ни гонила монахинята. Играл съм играта, минавал съм, не е толкова трудна, буквално искам да видя какви нови неща има. Едно от нещата, които не са нови по-точно де, но ще го покажа все пак е за тази библиотека, т.е. тази секция с книги. Това е било нещо като врата, пратихте ми доста снимки. Видях, че може да се отваря и сега трябва да разберем как. Значи, така, ако цъкна... това ли? Чай, аз... Ако не се лъжам наляпът, отново цъках и... Не се отворен. Само в момента часа остава 23 часа, 35 минути и 30 секунди. Някакви две зелени квадратчета, не знам какво е. Нека слезем надолу да видим какво е. Добре, така. О, може затваряме това да го баркадираме. Сега тук надолу. Пратихте ми снимки, но не знам какво ново трема. Така, някакво стобище, просто това е, няма нищо друго. Да, т.е. от него го видях, но тук има няколко нови неща. В снимките, които ми пратихте, нямаше никакви неща тук по стените, поне не се сещам. Даже мисля, че ето тук имаш нещо. Или пък не знам. О, чай, мога цъкам? Какво? Да съм... О, майко, това не мисля, че те също ще го прочета, но вие може да го прозирате и да си прочетете. Много интересно, защото това е... Така казано рисунка на едно от децата, които явно са в мазата, не знам дали е точно така. И също така пише, че ядат месото от птиците, което не е толкова хубаво и от време на време дава да гледат през някаква малка дупка, да видят съществата отвън. А тази картина каква е? Някакъв кораб, а това какво? Не, че това не е кораб, майче. Като маса и някакви камъни наради. Не знам, сега ще видим тази каква е. Просто деца. Две деца, с това предполагам, че е монахиня, защото има очила. Птиците и някакво око. А, това сигурно дете мой гледат. An ad, о, забравя, че тук рекламите са нещо като традиция, също като Гошо 4, Гошо 5 и Гошо Колешни. И сега като някакво не представя, нека ми втората картина, която... О, отново трябва да чета добре. Това са рисунки от децата, които казват какво правят са като забавление долу в... забавление долу в тази стая. И тази картина, са картините по-точно накратко обясняват какво са написали те отдолу, но това са две маси, на които са наредили някакви кашони и някаква дупка има отгоре, където може да излязат. Някакво дете с сини ръце е излязло и след това детето, което е направило това, казва татко и мамо, бих искал да видите каква кола съм построил, бяхме построили с тези кашони. И в края на този тунел, интересно ми е само дали ще добавят още, със сигурност ще добавят още такива картини, но дали ги добавят всеки ден, може да означава... Чакайте, много интересно стана тук. Не очаквах такива големи пъзели, така казвам, на тази стая, защото тук има две зелени квадратчета, има още 2, 4, значи общо 5. Дали означава това, че ще има още 5 картини? Нека им 1, 2, 3, 4, 5... Хора, мисля, че разбих мистерията. Буквално играя от няколко минути и вече разбрах какво става. Защото днес остават, нали, две такива картини. 1, 2, 3, 4, 5. И след това, тук, сега завалявам, че това е синьо. И има това, ето му е сложим маската. Mysterious Mold, където ще трябва да сложим някаква, по-точно тази маска, която тя ни слага, като ни хване и ни прати при децата. Но да, това е моя теория, че най-вероятно ще има още 5 картини и ги добавят на всеки ден, защото това число като изтече или пък ние никъде си пуснем играта, то на всеки като си пусне играта просто става 24 часа предполагам. На тази стена има още нещо, което е рецепта, значи някакво буркан, нещо си и това трябва да е кола, защото ми пратихте, значи it is a recipe for crafting something, you must place it on the elevator door. Добре. Пратихте ми снимки отново, че има нещо като машина за безалкохолни напитки, така че това ще е едното нещо. Има още 23 часа и 30 минути. Това отиваме да го пратим в самия асансьор, за да видим какво ще стане. Трябва да го меднем. Това така. Оу! Има още една рецепта за кук. О, значи че. Добре, сега го... О, трябва да го поправя, чай. Хубаво вече са добавили рецепти, така казвам, които най-вероятно трябва да намираме, да ги слагаме там, да си ги знаем и да намерим самите неща, които да ги направим. Чакай, какво... Има плъх? За какво е това плъх?
А той е захапал? Той е захапал нещо? Ой, има и дупки, майко, какво става с тази игра? Не ми кажа, че по някакъв начин ще трябва да го трапнем. Чакай, чакай. Пича, как трябва да си толкова малък? Аз не мога да стигна, това е толкова бърз плъх. Отваряме вратите, така. А, ето е машината. Чай, Dex Machine, имате coin to use the machine, значи не трябва стотинка. Как ще го видим, защото това е стотинка, наистина стотинка. Да му да е някаква по-голяма, сега дя знам, ще почна да търся тук книги да взимам, да махам. Еми, ей го кролбара, който в момента няма ни трябва. В ето тази стая, където е тук блокирането и тази шахта, така казвам. Дали има Гошо 5, нашата врата и блокиране все още. Тази книга, добре. На тези книги трябва нещо според мен. Са отворено книги, които нищо не правят добре в банята, но аз тук не виждам стотинки. Все пак има доста голяма част от карта, която сме експорнали все още. Помните ли как на картината пише момчето с сините ръце или нещо такова? Ами ето тук той е оставил такава ръка, което явно то ни помага по някакъв начин. Това момче или пък... Не, не може сме ние ръцето с, ръцете с синото лице, детето с сините ръце, не може сме ние това. Това няма прави смисъл, но пък що не? Нека видим отвън какво ще има, тук трябва да е това. Не! Значи ще е едно изцяло друго място. Здравейте, човек, който той е кукла плочо, която просто виси. В ето тази стая, която се намерим в момента, нищо няма. Ще трябва да проверим в самите туалетни, да видим какво ще има, дали ще има нещо. Тук не, тук не, тук не. Добре, започваме много, много стабилно. Трябва да отидем в женската, за съжаление. Сега, тук трябва поне една глава. Или пък, или пък, или... Да, ето е главата, сега ще пуснем водата. С нея мой взем гащите. Начем вече две части от... как се нарича това? Тук даже май 3 или пък... Какво говориш? Не мога разбера в момента, не мога че аз какво казвам. Чай, тя е отворила тая врата. Това улеснява доста, няма ни трябва кролбара. Тук е white blanket, който не можем да го сложим, на съжаление. Ще използваме гащите, защото на път като ги използвах и тя беше трапната. Но сега още стотинката не съм намерил. Това е много интересно. Дали мога да отворим тук? Laundry door. А вече мога да... Майче, преди не можеше да, да интерактвам с вратата и пък можеше. Прозореца така, така, тук главата, тази стая, това дали мога да отворим? Блокиран ме, което означава, че не мога да отворим. Тея глави, дайте ми някаква стотинка, риба, ти си златната, не си много златна, дяма все пак тия са книги. Под предметите може да бъде нещо с всякакви неща, не са напърно много. Ако имате някакви съвети, напишете ги долу в коментарите. Чайка, който и? Какво е това? Някой може да ми обясни какви са тия неща, които се виждат? Значи има часовник, картина, маската. Маската е там, аз се виждам в момента. Мисля, че това е просто врата от шкафовете и трима, предполагам, някакви учени, които правят някакви неща, някакви книги се правят, нещо се натискат там, не мога разбера. Те експериментират с нас, компютри мисля, че има и те са някакви такива като фигурки. Много странно, хора, не знам. Стотинката дали може да е тук? Възможно и. Ото даже тая карчика не е тук, за което да отворим локър кода. Между другото искам само да покажа как сложих библията, обаче тя също се мета на земята и не мога да я взема. Не знам, това е някакъв бък, просто со издаде шум, тя не дойде, а дошла е добре. Но сега си вземем динамита тук, играят някакъв момент, просто бях изпуснал толкова много предмети и погледах навсякъде. Няма стотинка. И аз все още нямам това, сега като замисля. Да оправя асансьора. Да, все още не съм намерил никъде. Като миналия път направихме скелета по този начин с крилата, с главата и с долните гащи. Сега трябва монахинята да дойде тук, да се помоли малко, ние да видим кода, отидем в последната става, в която сме ходили, защото все още не сме намерили това там какво беше за асансьора да го оправим. Не знам, не го намирам, но... Да, чакай монахинята да дойде някой слънчев ден. Ето я и не, сега трябва да изпиша кода. Така. Добре, 5088, не мога да вземем ключа, за съжаление. Трябва да я взривим. Не знам, защото това е много странно, че са го добавили. Тя да се моли, ви да не може да вземете кода, т.е. ключа. Отворихме тази стая и тук няма нищо. Така че, ще трябва да се помятам малко, да се... не знам, просто трябва да търся къде това да оправим. Сори, още на реклама се пусна. Какойто и гън? Намерихме пистолет. Чакай, малко, това сме го пуснали. Значи аз още търся това нещо, обаче... сложа го това на стената и на... значи не трябва кола и... Предполагам, това са такива топчета. О, ще нарекам майко. Просто се обикалям и търся последните места, на които може да е... Оле, виждам къде е. Майко, нагупя стоя толкова много време го търся. Ела, тук свече. Въй, наистина ще погодя. Но все още ни трябва стотинка
и някакви... Предполагам, че това са такива като топчета, не знам как се казва, дето подскачат от земята много, много бързо. Не знам какво пратих. Ще се опитам от мишката да взема това, което носи тя. Мисля, че... Опа, чай сега, тук малко стана проблем. О, вижда нещо. Ще се опитам го забравя да ви покажа поне на вас. Аз не знам дали ще успея да я хвана. Вероятно не се от тук трябва мине. Ти си ето тук. Добре. Стой. Оле, не мога видя какво е. Да не е сирене. А, не мога видя какво е. Не знам дали въобще е възможно да се вземе с нормални акции. Сега, тъс монахина какво прави? Чакайте малко, успокойте се, бим се за един пъхлика, който там аз не го знам. Не може да се блокира самия плъх, той пак ще отиде от там. Сега има тук. Ей, значи не толкова се гадно. Заминавай сега, от там ми не искам да видя стаята и тогава ще вляза. Добре, виждам те. Сега, ето тук по средата на стаята, ако застана. Их, мале, направо ще поводя наистина. Ех, не мога да какво е нещо си пис. Разбрах какво е маск пис, наверно, част от маската, защото тя не трябва. Значи част от маската? Какво трябва означава това? Хора, опитвам се от някакъв петници да се боря с тая мишка да изема парчето от маската. Не мога, обаче е такова, поне така смисъл, така успявам го прочета. За вас ще го забавя да го видите какво пише по-ясно, но предполагам, че пише парче от маската. Така че единственото нещо, което имаме да направим е тая пушка някакво да я пренесе от трябни колата, което като вземем парчето от маската може да го брои като стотинка. Тия топчета никъде не съм виждал. Махни се, моля, искам просто да сложа куклата, да ти взривя и да видим какъв ще е края на играта. Дрещане как си... Айде влези, бъй, и най-накрая. Вие какво правите, госпожо? Госпожо Иван Ке, Гошо 5, иска да вас взриви. Но все пак ще дойде тук. 10 секунди. Айде взривявай се, айде по-бързо. Бум! И тъкмо като взривихме, ще се покаже рекламода, колко сега трябват ни кети и купуя ключ, който може да се взрива някъде и да е отишъл на най. Взехме ключа, но... За съжаление, оръжието няма успеем да го построим. Това е ключа за изхода, така че хора, ще ви бъда много благодарен, ако оставите всякакви съвети, които имате за играта. Сега ще го метнем този ключ там, той се свети всичко там, което се прави. Часовника е 22 часа и 50 минути, но не знам. Не знам кога ще добавят другите картини, ако нещо се е променило. Неп, аз не виждам стотинки или нещо. Mysterious Mode и това е. Единственото, което стана е да... излезем да си направим края, защото както така не мога да намеря другите предмети. Но поне открихме тази тайна врата, която между другото има в другия апдейт, но аз не знаех, че може да отворим или пък тогава не може да се отвори. Не знам как да вече отворихме, видяхте какви неща има, някакви явно с времето ще трябва лека-плека прогресира, но това беше Evil Nun. Тук в тази има нещо, да я знам, оглеждам се за последно да не пропусна някакви неща. Да, хора, намерихме оръжието и това е. Нека да изгледам да видим какъв ще е края. Дали е променен. Момчето със сините там ръката и боите и какво ли не. Това е двора. Тъй. Аз не виждам нещо променено. Виждам къща. Това не знам дали преди било там, а това са просто къщи. Но Гошо 5 по-точно излезе от училището. Но това беше Evil Nun, хора. Не аз ви харесал. Съветите може да оставя долу в коментарите за стотинките, за дъвките и за мишката. Съдно не мога да седа с друго нещо. Картините вече това го разбрах, че с времето ще ги добавят. Я от самия часовник показа колко картини са добавили, колко още има. Но дали трябва да чакате до края, защото това са цял един ден да седите в играта. Това възможно. Не съм сигурен как ги добавят. Благодаря, че гледахте. Надявам се ви харесал. Ако е така, не забравя, ставите много харесване. Да си моля да снимете Харибо. Озон БГ, Код Хари. И да, хора. Дождане.